да бъде безпартиен, отдалечен от всякакви партийни пристрастия и да не търси политически реваншизъм. Това обеща служебният министър на земеделието и храните Христо Бозуков при встъпването си в длъжност. Ако има някакви грешки, ще ги изправим, защото на всички е ясно, че безгрешни хора няма. Но аз заявявам, че няма да има лов на вещици, търсени на... да се изкарват целенасочено или необективно грешки, които са и несъществени или пък несъществуващи. От своя страна досегашният земеделски министър Десислава Танева даде отчет за свършеното през последните две години. През това време се наблюдава растеж в почти всички сектори на земеделското производство. Въведено е било и преразпределителното плащане и таванът по подпомагането на земеделските производители. Залесените зелени площи са над 40 000 декара. Изградена е била и близо 500 км горска инфраструктура. За съжаление, краткосрочността на мандата, а именно две години, направи така, че най-сериозните законодателни реформи да са точно в средата. Танева похвали и българските ветеринарни служби, чиято работа е била давана за пример в Европейската комисия.